и на нова Михайла Карабельова. И така, Кольо Колев и колегата журналист Асен Генов, водещ на Контракоментар, са тук при мен. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Такава е картината към момента. Имаме пресечна точка между ГЕРБ, СДС и ДПС. Това стана ясно от вчера. Детайлите не знаем, обаче се обединяват около правораздавателната реформа, около антикорупционните механизми. Те първо ще питаме за детайлите, защото особено по тези две теми са много ключови. Чакаме обаче да чуем, Има такъв народ. Каква е вашата прогноза, ако трябва тук сега да се обзалагаме? Какъв ще бъде ходът на партията на Слави Трифонов? Защото те активно се пакетират като конфигурация с ГЕРБ, СДС и ДПС, евентуален вариант за бъдещо управление. Това е най-голямата им мечта. Защо обаче? Те имаха възможност да управляват и то сами, когато бяха първа политическа сила. Тогава не се случи. И съответно сега идеята да скочат в леглото заедно с ГЕРБ и ДПС едва ли е кристално чистата им детска мечта. Другият въпрос е, че ако има някаква форма, лицеприятна форма за колаборация, евентуално биха участвали. Но за целта ще им трябва четвърта партия. И разбира се, тази формула, споделена отговорност, всички такива неща, които малко или много да все пак да придадат така известна почтеност. Тъй като без всяко съмнение, те са опозиционна партия. Да скочиш в коалицията, която разбира се формира на основното управляващите партии ГЕРБ и ДПС, ще бъде за тях доста сериозен удар. Сега вече от тук нататък, разбира се, въпрос на тяхно решение, но, както казах, за най-добре за тях би било да има четвърта формация, която така да в общи линии да създаде една видимост на широко коалиционно управление. Господин Генов. Как беше? Правителство на споделената отговорност. Според мен това е ефемизъм за колективната отговорност, е нищо различно от персонална безотговорност. И такива кухи фрази са възможни именно в условията на политиката на кухите фрази, каквато е в България, а тя пък е възможна в условията на, не искам да използвам фасад, защото сякаш малко се изтърка, в условията на бутафорната демокрация. За мен основният проблем е, че в момента виждаме отново поредната доза симулация на разговори, симулация на преговори. ГЕРБ и ДПС, да, те били постигнали някакво съгласие. Принципно имали допирни точки, но това ни беше известно още от предходния кабинет. Нали, че те имат някакви допирни точки и за това... Не е изненада, не е новина. Не е новина и не е изненада. Затова господина Пеевски, нали, толкова радушно и топло подкрепеше до риск, не до риска, до степен да ги пуска в непосредствена физическа близост. Нали, ако трябва да иносказателно да предам неговите думи, на пиене на сладко кафе, нали, политиците в неговия кабинет. Тоест, аз се опитам да намеря отговор на въпроса. Мазно кафе. Да, мазното кафе беше към, да, към аз другото крило. Аз обичам по-така, на малко по-друг тип поетика в политическия разговор. И всъщност, наистина, нищо изненадващо няма. Въпросът е как ще се почувстват има такъв народ в тази среда. И те няма да ме изненадат, ако се почувстват комфортно. Те вече веднъж бяха комфортно в условията на едно предходно управление, кабинета Петков, при това с БСП. Сега пък БСП играят твърда опозиция и те, но там също има интересни процеси. В момента има сериозно напрежение в БСП, също един от избраните. Да, ще стигнам до там. Само искам две неща от това, което също е бутафорна демокрация, бутафорни избори, бутафорни листи. И получаваме по този начин политика на кухите фрази, нали? И правителство на споделената отговорност. Де-факто личната персонална политическа безотговорност. Две неща казахте, върху които искам да се спрем преди да стигнем и до БСП, защото там наистина безспорно е много интересно. Първото е за това как ще си комуникират и ще управляват евентуално заедно ГЕРБ, СДС и ДПС, обаче вече като коалиция. Защото ДПС бяха в ролята на онези, които дават ключовата подкрепа на предишния кабинет 9-месечен. Сега обаче, ако трябва да се влезе в коалиционно споразумение, това дали няма пък малко по-да различава поведението и комуникацията между ГЕРБ и ДПС. Дали няма да е по-трудно? И второто, което исках да кажа, е за има такъв народ също да се спрем. След тези избори
всъщност формациите не се ли замислят и за щетата, която биха понесли, ако влязат в едно или друго управление с една или друга формация? Без всяко съмнение се замислят, а друг е въпрос обаче дали имат избор. Нека да си представим ситуацията, че всички се замислят по този въпрос, тогава категорично няма да може да бъде съставено управление. А тогава щетата ще бъде много сериозна. Дали избирателя ще накаже, той вече наказва. Тоест ще има така или иначе щета, дали едното или другото щета ще търпят. Да, тук в общи линии да избора е дали да те ритне кон или да те изнасили магаре. В общи линии в този диапазон се движат нещата. И затова в крайна сметка ще трябва да се търси по един или друг начин. Те ще трябва да търсят компромиси, някаква форма на някаква видимост на нещо лицеприятно, което изначално е заредено с това лицеприятно, ще бъде заредено с много съмнения. Не съм съгласен с колегата, който казва, че примерно, да кажем, Митана се чувствали много комфортно в предишното управление. Не, ако си спомните, те събориха това управление и многократно са го критикували. Но, вероятно са си взели обаче дивидентите като опозиция? Невероятно. Те ги взеха, тъй като бяха единствената формация, освен ДПС, което успяха все пак да дигнат мъничко своите гласове. Но те ги дигнат на базата на своята опозиционност. Влизайки в едно управление, разбира се, те ще понесат своите щети. Но, както казах, щети ще има във всяко положение. Така че, вижте, партиите не могат да не си дават сметка, че не хвърлят нещата към избори. Избирател ще ги накаже по един категоричен начин. Тръгвайки на някакви споделени отговорности и така нататък, което, разбира се, де-факто си е едно коалиционно управление, те пак ще понесат щети. Въпросът е кои ще бъдат по-малко. Подозирам, че в случая ще си играе на по-малкото зло, което ще бъде опит за съставяне на правителство с цел печелене на политическо време. Добре, господин Генов. Аз подозирам, че ако се върнем на тази фраза и за споделената отговорност в правителството, това е всъщност формулата или опаковката, в която наистина ще ни се предложи и ще се очаква ние да го като тези хапчета с бавно разграждане. Нали? Минимизираме щетата с обяснението, да, че това е... Да, като опаковаме нещо, което е дистанцирано от нас, нали, то не е наше, ние не го припознаваме. Но няма друг избор. Това ще даде възможност от тук нататък да се заиграваме и да коментираме кой министър, нали, кой стои за този или за този министър. Но по своята същност това ще бъде един процес на връщане в политиката през парадния вход на лицата Певски и Борисов. Лицата, не го казвам с криминалния оттенък, на одиозните личности в българската политика, двамата господа Певски и Борисов. Те как ще комуникират? Те как ще управляват заедно? Това ще бъде ли по-трудно, отколкото до сега, ако говорим за коалиция? Това искам да ви попитам. До сега комуникираха безпроблемно. Но тук въпросът е за мен и в това какво ще направят тези, които ще бъдат опозиция, защото на една част от тях, на Продължаваме промяната демократична България, ние дължим това. Ние дължим точно това, че те седяха на първия ред, цитирам дословно думите, с така нареченото задкулисие, а сега това задкулисие ще формира правителство на колективната, какво беше там, споделената отговорност. И вместо това обаче ние какво чуваме? Вместо това чуваме, ние победихме, защото Борисов няма да бъде премиер. Ние чуваме закани за реванш, които не е ясно как ще се осъществят, защото реванш се прави с... Да, и срещу кой е отделен въпрос. Реванш се прави с силни играчи. Ние кои вече са силните чуваме играчи? И гласове като Радан Кънев, които откровенно заявяват, че в този му вид, тази формация като коалиция ППДБ, трудно ще успява, защото вече се парзаля надолу, намазана на парзалка. Господин Кънев го дадох като един много добър пример на евроизборите, защото успя за втори път да мобилизира подкрепа в своя полза с кампания и с лично присъствие сред избирателите, очевидно, така че да размести листата и да отиде на второ, на избираемо място, да отиде, нали, в общата листа на ППДБ. Но тези негови откровения, без ирония го казвам, те наистина отново с нищо не ни изненадват. Самия господин Кънев присъства до сега в няколко подобни формата, които завършат по същия новото този начин. Новото не е ли, извинявайте, че се артикулират тези разсъждения, защото допреди нямаше такива гласове отвътре.
Ако той ще артикулира тези неща, аз бих му предложил да направи крачка напред и да първо да потърси тази отговорност вътре в собствената си партия, защото какво направи пък господин Атанасов, лидера на ДСБ? Той се скри зад комфорта, че не е отстъпил позиции. ДСБ преди изборите в предходния парламент и Европарламент е също ДСБ в сегашния парламент и в сегашния Европарламент със същия брой депутати и народни представители съответно. И той поиска вот на доверие и разбира се, му беше потвърдено доверието. Но истината е, че господин Атанасов, освен че е лидер на ДСБ, той е и един от съпредседателите или един от съучастниците в тази сложна коалиция, която загуби 50% от своите гласове за няколко месеца. И в този смисъл, господин Кънев, ако иска наистина да присъства ефективно в българската политика, освен в европейската, трябва да направи някаква по-сериозна заявка за реформа и в собствената си партия, не само в коалицията. А коалицията, доколко ще може да продължи да съществува в този си вид, анализ на изборните резултати сочи, че те вече са изравнени по тежест. Ако досега е имало някакво преимущество на Продължаваме промяната, защото двете нови лица, колко са нови, отделен въпрос, Петков и Василев, нали, дърпаха симпатии към себе си, сега вече и преференциите, говоря за националните избори, и общия брой гласове показват, че те са анализа на тези по... Аз благодаря на моите зрители, те ми представиха една таблица специално за националните избори. Точно това показва. Почти изравнена позиция между двете формации. Те вече са почти равностойни по тежест. Тоест, трябва да преосмислят своето, а ако се вгледаме в листата, нали, един-двама, горе-долу, това беше съотношението спрямо останалите, две към едно за ПП в полза. Така че да, предстои да видим бъдещето на самата коалиция. Господин Колев? Аз определено смятам, че както изказването на Радан Кънев, така и това на Христо Иванов пред правосъдие за всеки бяха точни, виждат проблема и те казват простички неща. Значи, от една страна момчета ще ни бият, ако продължаваме по този начин. И вече ни бият, което е факт. Казват за търсене на до голям степен нова легитимност в един нов и пренареждащ се свят в крайна сметка, защото ние не живеем на някакъв изолиран остров, където политиката си тече заради островните дела вътре. Така че и двамата напипват проблемите. Между другото, виждаме същите процеси да протичат, да кажем, и в ляво. Където вече стана кристално ясно, че ако продължава така, боя не само ще продължи, а ще бъде съкрушителен. Затова казах, че всички партии понасят големи щети. Това им е ясно. Те трябва да търсят някакъв начин да спасят в крайна сметка това, което се нарича парламентарна демокрация. Защото, както и показва, да кажем, появата на такива феномени като величие, като меч. Да. А ако нещата продължават в този дух, скоро се появи бич, чука на Тори, всякакви такива. Не е онова, за което сме си говорили. Добре, да. Сетих се какво имате предвид. Няма да го споделяме в ефир сега. За различни абревиатури, възможни като политически формации. Господин Генов, моля ви, на финала сме, затова пришпорвам разговор. Изпирам до тук с възможните появи на формации и политически субекти. БСП давам възможността, големи трусове там. Едно изречение пак за финал, може би, на ППДБ темата. Тези откровения на господата Кънев и Иванов, те закъсняват и върват месеци, ако не, то поне седмици след това, което коментират техните собствени избиратели, и вота го показа. Ако бяха се сетили за това по-рано, преди изборите, по време на кампанията, дори ако нещата щяха да бъдат по-различни. БСП нещата не са по-различни. Първичен трус оставка Нинова, обаче много и вторични трусове се появиха. Скандали, обвинения в предатели, изобщо част от уж близките на госпожа Нинова, май вече не са толкова близки. Георги Свиленски говори поименно за предатели, за отваряне на портите. Погледнете каква е разлика, да кажем, между Христо Иванов. Значи аз винаги не съм. Финални изречения, аз не съм десен човек, аз съм ляв човек по принцип. Но има огромна разлика между достойното поведение и на Христо Иванов, и на Радан Кънев, ако щете, и поведението на Корнелия Нинова. Тя като че ли иска на финала да нанесе последен удар на партията, която до голяма степен се сипа.
Господин Генов? Това, което в момента става в БСП, също е интересно и показателно. По време на изборите видяхме едно от знаковите им лица, което между другото се появи в политиката толкова ярко заради президента Радев. Така прие спокоен пристан в листата на ДПС и стана евродепутат с листата. Елена Йончев. Точно така. Сега има отново спорове около един друг господин в листата на БСП, заради когото, или по-скоро който влиза в Народното събрание, благодарение на госпожа Нинова. И там също има така сериозни за проблеми. За Калоян Методиев. Калоян Методиев, да, господин Методиев, точно така. Той бил и той седесар, или там не знам точно така го наричам, обвиненията. Да. Не съм толкова. Така че тази партия отново тя демонстрира същите тези проблеми, които и останалата част в политическия спектър. Когато лидерът е необезпокоявания на върха, всичко е комфортно, консолидирано, има някакви вътрешни напрежения, съдиха се там, нали, по едно време, но сякаш Нинова оцеля. Сега обаче, когато тя не е толкова уверена в позицията си, но и най-вероятно ще направи опит да се възстанови, свършвам, да. Виждаме, пък започват тези вътрешни напрежения. Това може да стане много преди това, може да стане по време на поредението на листите, преди да тя да подаде оставка, нали, докато беше ясно. Преди 3-4 години също така. Да, години, да. Но това е цялостния разговор. Всички закъсняват, всички закъсняват. И от дясно, и от ляво закъсняват да си дадат сметка какво се случва. Това е цялостния разговор за доколко е допустимо, вероятно е допустимо по закон със сигурност е, да водиш няколко листи, доколко е политически коректно към избирателите поведение. От русенски новини издания се информираме, че техният водещия на Демократична България кандидат за региона, водещия на първо място в листата, влиза от гласувал в София. И, нали, драгите русенци виждат снимка на въпросния депутат, избран народен представител, водач в листата на ППДБ в Русе, го виждат как гласува в Софийско училище, което поставя въпроса и колко, нали, колко от депутатите, лицата на миналия парламент 49-ти в момента не са, именно защото лидерите трябваше ключови да изберат. Ключови лица на Да, България, това е много, например, да, това е много сериозен проблем. И аз мисля, че това да бъде ограничено и да бъде възприят един по-сериозен модел, ще бъде добре за българската демокрация. Един кандидат, една листа, точка. Благодаря по въпроса. Утре ще следим, между другото, ще бъде интересно заседанието, старта на 50-тия парламент. Полагането на клетва ще трябва да си организират и състава на парламентарните групи като председатели. И БСП също имат спор, между другото, по този въпрос. Кой да бъде председател на група? Да. Дали Гуцанов, дали Свиленски. Свиленски бил предложен от госпожа Нинова, доколкото знам аз, но те първа ще видим май решението и господин Гуцанов да оглави групата. Същевременно ще видим дали ще имаме фалстарт на този процес. От гледна точка на избора на председател на Народно събрание, защото знаем, когато Вежди Рашидов пое... Дали няма да видим софийските драми в националния парламент? Дано да не са 3 месеца. Благодаря ви, господа, за това.